Янча. Айде да видим какво сме направили сега. Въздух сещам. Какво друго усещаш? Но все едно до сега не е работило тялото ми. По друг начин го усещам. Тук нищо не ми пука, не е надуто. И във врата ми е по-спокойно. Не мога да плешката. Един човек да не се оплаче. Всички само се оплакват. Нищо не мога. Как е възможно? Как е възможно ли? То не е възможно, ти се въобразяваш. Доктор има вълшебна ръце. Я кликни с това. Защото можеш да клякаш. Долу. Маля, сега нищо не съм Кликните два-три пъти рязко. Да видим. При не можеш да кляка ли? Не мога, трудно. Прави постоянно Не. стига, ляга на такова. Я докосни земята. Моля? Докосни земята. Не. Тато се те са да. Аз не може. Не можеш. При не можеш ли така? Лягаше и си дигаш Много краката, трудно. легнал положение. Тук сме. на гардероба. Нищо се е случило, не знам какво се е случило. Магия. Не знам. Не мога да ти кажа. Айде, радвай се на живота и живи и здрави. Благодаря.